Реших да документирам този момент и да споделя това видео, защото днес приключи моя 4-дневен сух пост. Сух пост означава гладуване, което е автофагия, може да се провери. И да видите даже, че човекът предоставил автофагията на света е получил Нобелова награда за това нещо. Но към автофагията добавяме и непиене на вода. Затова се казва сух пост. И това е страшно мощен процес, в който организма се поставя в състояние на катарзис, изяжда клетките, които са непълноценни и обновявате организма с една дума. Се изяждат всички свободни радикали, всички натрупани кристалчета между костите в ставите и всички мазнини. Разликата от това да бъдете на диета или на някакви режими или да топите мазнини с тренировки е, че при сухия пост и при гладуването се изяжда самата люспа, която складира мазнините. Тоест, като си хапнете мазнини следващия път, те няма да отидат в самата люспичка, защото няма да я има. И ако поддържате добър начин на хранене след сухия пост, може да затвърдите резултатите, получени по време на сухия пост. По време на сухия пост аз свалих около 5 кг за 4 денонощия, малко повече от 5 кг. Най-вече през нощта усещах как се случват всичките процеси в тялото. Не мислих, че съм способна на такова нещо, тъй като с годините много често съм чувала колко е опасно да се обезводниш, да останеш без вода повече от 3 дни. Да не говорим за да останеш и без храна. Беше изключително обновяващо преживяване, защото освен всичките тези здравословни процеси, които се извършват и изчистват тялото, по време на сухия пост митохондриите на клетките преработват натрупаната стара вода в организма. Защо е важно това? Това е важно, защото в водата има памет и тя запаметява честоти. И също така тя държи в нашия организъм, тъй като ние постоянно пиеме вода, тя преработва новата вода, а тази старата си остава. И когато митохондриите, които много интересен факт, всъщност имат собствена ДНК автоматизирана, различна от тази от ДНК-та на нашето тяло, когато преработят старата вода и я изхвърлят, ние всъщност се освобождаваме от филтри. Филтри означава натрупани стари убеждения, съмнения, страхове. Това са честотите на страховете, на убежденията, на съмненията, честотите на посоката навътре. Другата много голяма полза от сухия пост. Чела съм на много места, че гладуването и сухия пост подмладяват. Аз не го вярвах това нещо, но буквално си знам броя на бръчиците около очите. И по време на сухия пост, когато се усмихнах, ми се появяваха само 2 бръчици. Всъщност има много повече. Сега сутринта вече хапнах диня, на обяд хапнах праскови и вече и пинах малко вода. И бръчиците ми се върнаха. Може би трябваше да продължа поста повече дни. Сухия пост се прави минимум 3 дни и максимум 13. Аз реших да си поставя една лесна граница, за да мога наистина да го изпълня и да не се откажа от 4 дни. Следващия път със сигурност ще направя минимум 6 дни, но до тогава ще подготвя много по-добре организма си, тъй като изпитах каква е цената на това да пиеме кафе, да се храниме с захар. До следващия ми сух пост, който планирам да е в началото на пролетта,
ще си правя гладуване 36 часа всяка седмица, без изключения, тъй като не съм много постоянна в това нещо, но сега гладуването един път в седмицата ми се струва като фасулска работа. По време на сухия пост си даваш сметка да се замисляш за това какво вкарваш в стомаха си. Та съм сигурна, че следващия сух пост ще премине много по-добре. Не е имало някакви крайни ситуации. Просто усещаш как вътре в организма се случват тези процеси на изцеление, по-силно ти топти сърцето, причернява ти като си изправиш рязко. И едни прекрасни хора от Functional Bodies, които съм много благодарна, че съществуват и се възползвам от техните съвети за хранене, тренировки, хранителни добавки и за всичко, което трябва да знаем за здравето си. Направиха сухия пост просто така, за да експериментират, да направят нещо различно, което не са правили до сега, да излезнат от комфортната си зона, просто да проверят как работи сухия пост. Те са едно семейство, Иван и Еми. Иван направи 8 дни, а Еми 6 дни сух пост. И те дори си тренираха по време на тези дни. Аз можех да правя само йога, тренировките ми идваха малко повече. Даже направих път хайк не издържах и 2 км по сравнително равно място и на другия ден имах мускулна треска. Направих сухия пост, освен за да излезна от комфортната си зона, да се развия по някакъв начин, от гледна точка на подобряване на здравето, и защото това беше едно от упражненията в Академията по когиталност, в която уча вече близо година. Основата на тази академия и голямата си част е квантова физика, и квантовата физика естествено е преплетена с екзистенциалните въпроси на нашия живот, тъй като планетата, космоса, всичко е направено от физика и се води по определени принципи и закони. Там това беше едно от упражненията, които трябваше да направим, за да тестваме това дали наистина можем да се излезем от комфортната зона, дали можем да вземем категорично решение, да поемем отговорност за този избор, който сме направили, и действие, т.е. да го осъществиме. А и също така, по време на сухия пост, някакси си даваш сметка колко глупави, това е свързано с старата натрупана вода в организма, колко са глупави всичките защити, които имаме, всичките предубеждения, всички страхове, съмнения. Знам дали сте чували за биология на убежденията на Брус Липтън и епигенетика, как всичко в нашето тяло, химични процеси, отделяне на хормони и така нататък, всичко се ръководи от нашата мисъл всъщност. Аз ще оставя линкове за всичко, което казах. Академията по когиталност с създател Ивомир Димчев и сътворител Емилия Стойчева. Много горещо я препоръчвам и ще оставя линкове и за академията. Днес също така мисля да пина чай от мащърка, защото много си мислих за чай от мащърка по време на сухия пост и за горски плодове. Горските плодове малко ще изчакат, тъй като ще наблягам на динята. Първия, втория и третия ден. Билките, като билките за чай, са изключително полезни за стомаха. Това исках да споделя и правя го, защото знам, че все повече и повече хора се интересуват от тези неща. Знам, че и в ежедневието си много не се замисляме какво пиваме и хапваме. Наистина е важно здравето и дълголетието. Защо е важно? Защото ако го няма здравето, не можем да изпитваме удоволствието от това да живееме. Взаимодействаме с околната среда,
И не само да се радваме и да се възползваме от нея, а малко или много да поемаме отговорност към нея. Можем също така да помогнем и на никой друг да бъде истински щастлив, ако ние не сме здрави, за да го направим това нещо. Пък това е много важно нещо, а не само да мислиме за себе си, за нашата къщичка и да се затваряме и защитаваме постоянно, да не се развиваме, да си седим в комфортната зона. Без промяна няма никакво развитие. Cheers!